Райт е прав, да? Всички онези, които искат да разберат по-добре света, в който живеем, и за всички онези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си. Днешната лекция е от цикъл от тайни служби и се отнася до един специфичен въпрос, една специфична тема, свързана с тайните служби и по-специално с китайските тайни служби, структурата на китайските тайни служби в исторически аспект, главно през последните две династии Мин и Цин. За структурата на съвременните китайски тайни служби всеки може сам да си намери материал, има в интернет достатъчно литература по въпроса, достатъчно първоисточници, но за развитието на китайските тайни служби в исторически аспект се говори и се пише доста по-малко. В самият Китай това е почти тема табу. Много рядко се маркира и то в най-общи линии. Няколко така съвсем банални характеристики, като че има някаква резерва към това да се изследват тайните служби, дори в техният исторически аспект. Малко по-свободно по тази тема се говори и се пише извън Китай. Няма някакви особено сериозни, да не говорим, академични изследвания в това отношение. Така че в днешното видео аз просто ще направя един общ преглед и ще се опитам да систематизирам това, което е известно за китайските имперски и императорски тайни служби по време на тези две последни китайски династии, династията Мин и съответно династията, която я наследява, династията Цин. Защо точно през този период? Това е точно периодът, през който се изграждат и през който се оформя структурата на китайските тайни служби, която, между другото, така в скоби казано, се запазва до много по-късно време и структурата на съвременните китайски служби до някаква степен в нея може да се проследи точно тази историческа приемственост. Сега, както всичко в имперски Китай, и тайните служби са построени по една така много стройна, много строга схема. И както в много случаи, ние сме говорили вече, това е схемата на така наречените пет първоелемента. И всеки от тези пет първоелемента се съотнася с една от петте посоки на света. Защо пет посоки на света? Китайците приемат освен четирите посоки изток, запад, север и юг, приемат и центърът за посока. Т.е. за това, когато говорим за пет посоки в контекста на китайското разбиране, ние ги обозначаваме по този начин. И от тук вече конкретно петте китайски тайни служби, чието начало, които водят началото си някъде от династията Мин и постепенно вече се оформят и в, по време на династията Цин добиват един такъв по-завършен, питана по-завършена структура. Тези служби са пет. Ще ги изброя с китайските им имена. Донгчен, Сичен, Нанчен, Бейчен и Нейчен. Съответно, превеждам Донгчен, това е източното бюро, източната служба. Сичен, това е западното бюро, западната служба. Нанчен, това е южното бюро, южната служба. Бейчен, това е северното бюро или северната служба, и Нейчен, това е вътрешното бюро или вътрешната служба. Защо
тези служби са точно 5, т.е. 4 по 4-те географски посоки и една в центъра, вътрешната служба, Nation, не означава вътрешна. Вътрешна служба, вътрешно бюро. Това е много просто, тъй като в забранения град, т.е. комплекса на императорския дворец, това е ориентиран точно по четирите посоки на света, по оста главно север-юг и по оста изток-запад. И оттам вече и тъди това подразделя на тази структура на тайните служби в тези четири посоки плюс в центъра. Първата служба, която възникнала хронологически, това е така нареченото източно бюро или Донгчен. Източното бюро възниква след като един от императорите от династията Мин, когато се качва на трона, разбира, че не може да има пълно доверие на императорската гвардия, която охранява забраненият град и която, освен охранителните си задължения, изпълнява и функциите на такава тайна служба, тайна полиция, която се занимава с разкриване и наказване враговете на империята, на императора и на членовете на неговото семейство. Та този император, така имайки недоверие към дворцовата гвардия, нали, китайското название е Джини Уэй. Джини Уэй означава буквално брокатената гвардия, тъй като униформите на гвардията са били от такъв един разкошен пищен брокат и оттам идва названието брокатената гвардия, тъй като тази брокатена гвардия е била вярна до голяма степен на предходният император и тогава този, който идва на власт на следващия император, решава да създаде собствена тайна служба, на която може да има по-голямо доверие, отколкото на брокатената гвардия. И той тогава издава указ за създаване на така нареченото източно бюро или Донгчен, нали? Донг от изток и Чен бюро. Начало на това бюро императорът поставя своят главен евнух. И трябва да се знае, предполагам, че повечето от вас знаят, но в забраненият град, това е в дворцовия комплекс в Пекин, е било забранено, освен на евнусите и на съответните домашни помощници, да ги наречеме там женски обслужващ персонал, да пребивават други, нали, освен дворцовата гвардия. Това е едно такова правило на забранения град и затова императорът, естествено, имайки доверие на този корпус на евнусите, възлага на своя главен евнух да създаде една такава тайна служба, която да има и охранителни функции, т.е. да се занимава с сигурността на самия император, на принцовете, на принцесите, на наложниците, многобройни в двореца, и да осигурява така в най-общ смисъл сигурността, както в рамките на забранения град, така и по-широко в рамките на поднебесната империя. И начало на тази служба главният евнух назначава тази свой помощник, също с висок ранг, и вече съответно личният състав на службата. Това са евнуси, като основното изискване е било да бъдат интелигентни, здрави физически
И добре да владеят бойните изкуства. Тоест, тези три неща са били особено важни. Значи интелигентността, разбира се, това е основно качество за членовете на всяка тайна служба. И вече доброто здраве естествено и владеенето на бойни изкуства също в онези бойни времена е играело много голяма роля, особено в ръцете на един такъв репресивен апарат. Това е първата тайна служба или първото бюро, Дунгчин. Второто бюро, което възниква след Дунгчин, това е Сичин. И буквално това е западното бюро. Значи на източния край на забранения град е щаб, главната квартира на източното бюро, а в западната част забранения град главната квартира на западното бюро. Тоест тази полоста изток-запад. Нали? Това западното бюро Сичин също е изградено личния състав от евнуси. Нали? Как възниква това бюро? Тя историята е малко така интересна с такъв привкус на мистицизъм, ако щете. В столицата Пекин и дори в рамките на императорския комплекс на забраненият град стават няколко престъпления, убийства, много тайнствени, при които убийците, заговорниците не оставят никакви следи. И тогава императорът възлага на източното бюро, на Дунгчин, да разследва тези убийства и да види там дали има елемент на заговор против империята, против държавата, обаче източното бюро не успява да се справи с тази задача. Убийствата продължават. Бива убит високо поставен императорски сановник, министър и дори вече убиец успява да проникне в императорските покои. Той не убива императора, но оставя там една записка и става ясно, че случаят е сериозен и тогава император решава да създаде друга, по-ефективна, по-добре действаща, по-добре подготвена служба с по-голям капацитет и пак се опира върху корпуса на дворцовите евнуси, като взима най-добрите служители от източното бюро, от Дунгчин, и ги изпраща в Сичин, в новооснованото западно бюро. Тоест личният състав пак основно е бил от евнуси, но освен от евнуси биват привлечени в работата на източното бюро и различни специалисти по тайните науки, така да ги наречеме, по енергийните дисциплини от цял Китай. Защо? Защото при тези вече споменати престъпления, убийства, извършителите не оставят абсолютно никакви следи. Тоест, там в една от големите резиденции на един от висшите имперски сановници в Пекин, един ден просто сутринта намират всички избити, както самото семейство на сановника, самия сановник, така и охранителите, така и слугите, и на нито едно от телата няма никакви следи, никакви белези от насилие, а когато правят съответните изследвания, се оказва, че няма и следи от използване на отрова, и тогава вече се пуска тази версия, че тук е намесена някаква черна магия, някаква свръхестествена сила. По това време, както във всяко от традиционните общества,
вярата в черната магия, в свръхестественото не е съществувала. То в много голяма степен и затова на ново създаденото западно бюро СИЧАН се възлагат такива функции за борба, неутрализиране на враждебно насочените магиосници, магове, шамани, заклинатели, специалисти по черните изкуства, енергийни практики, които евентуално биха посегнали на живота и сигурността на императора, на членовете на неговото семейство, на висшите имперски сановници, т.е. в един леко окултно, мистично, езотеричен аспект и се поставят и основите на тази тайна служба на Западното бюро и затова в неговата дейност, освен най-добрите бойци сред евнусите, се привличат и такива специалисти, т.е. специалисти по цигун, т.е. по енергийните практики, по манипулации с вътрешната енергия, астролози, гадатели, шамани, в този кръг. И хора, които могат да се борят не само с видимия, но и с невидимия враг, не само с физическия, но и с метафизическия враг, така да кажем образно. И се оказва, че този подход работи. Специалистите от Западното бюро, от СИЧАН, успяват да разнищят едно по едно тези престъпления, тези убийства и се оказва, че те са извършени от такива тайни общества или по-скоро секти, които са враждебно настроени към властващата династия, които искат да я свалят от власт и вече те използват освен тези външни, чисто физически методи, като бойни изкуства, те използват и такива практики, езотерични, окултни, мистични, като магия, като заклинателство и тем подобни. Това е една много такава, дето се казва хлъзгава област, но в Древен Китай, пак да повторя, тези неща, там имало вяра, че такива неща съществуват, а те и действително до голяма степен и са съществували, не? Освен митологията, която ги е обгръщала. И това е втората тайна служба, второто бюро и с течение на времето, освен своята главна задача за борба с нечистата сила, това бюро придобива и вече по-широки функции, да изобщо да следи за сигурността пак на особата на императора на поднебесната, за принцовете, принцесите, членовете на имперското, императорското семейство, за многобройните наложници, за сигурността на вътрешната сигурност на забранения град в Пекин, и постепенно вече в по-широк смисъл за сигурността на империята по цялата й територия. И вече тук виждаме, че по тази ос изток-запад се създават първите две действащи китайски в пълния смисъл на думата тайни служби, които пак да кажа се контролират, се управляват от евнусите, дворцовите евнуси. Една прослойка, която има огромно значение не само в рамките на забранения град императорския комплекс в Пекин, но изобщо и в поднебесната империя. Следващите две тайни служби, това са полста север-юг. Нали? Южната служба или Южното бюро Нанчан и Северното бюро и Северната служба Бейчан. Те, за разлика от Източното и Западното бюро, са изградени въз основа на
личния състав на императорската гвардия и на споменатата брокатена гвардия Джини Уэй, която освен конкретно пряко охранителните си функции, т.е. да защитава 9-те порти на забраненият град на императорския комплекс, освен охраната на портите на Пекин, има и като допълнителна задача да следи конкретно за сигурността, естествено и физическата сигурност на императора, на неговото семейство, принцовете, принцесите и на многобройните му съпруги, наложници. Това е, нали, втората главна функция. Значи, от една страна физическата охрана на охранителната функция спрямо дворцовия комплекс и вече конкретно физическата охрана на императора, неговото семейство, като вече специални отряди от брокатената гвардия, дворцовата гвардия са отговаряли съответно. Едни от тях са отговаряли за охраната на различните порти на забранения град и на Пекин. Други са отговаряли пряко и са били на пряко подчинение на императора за неговата лична физическа сигурност. Други са били прикрепени към осигуряване неприкосновеност физическа на принцовете, принцесите и наложниците. И в този смисъл, т.е. дворцовата гвардия, брокатената гвардия, Джини Уэй, също има такива едни, освен чисто охранителни, някакви, вече и се възлагат по-широк кръг задачи, в това число и разследващи, полицейски, тъй като много е било важно да се предотвратят всякакви посегателства срещу живота и здравето на императора. Тоест, дворцовата гвардия е развила една мрежа от осведомители. Дали? Това са хора, които са следели дали в рамките на забранения град, на дворцовия комплекс, не възникват някакви заговори против императора, против членове на семейството му и в по-широк смисъл против властта, против империята. И вече тази дворцова гвардия постепенно придобива и такива частично полицейски функции. И там вече се получава така един интересен момент, че и източното бюро, и западното бюро, и северното бюро, и южното бюро, някакси дейността им започва да се припокрива. Те имат и от една страна охранителни функции, от друга страна имат разследващи функции. И така се получава, че това припокриване частично на техни дейности вече води до едно съперничество между тях, което постепенно се изостря все повече и повече и даже от някои моменти прераства и в такива борби между отделните служби. Тоест, източното бюро Донгчън съперничи много остро с западното бюро Бейчън, с западното бюро Сичън, нали, на базата, че, нали, двете бюра се ръководят от Евнуси и вече едното бюро се ръководи от един помощник на главния, но другото бюро от друг помощник на главния, но те са така равни по ранки, от тях вече има, между тях има лично съперничество, кой да бъде по-близко до императора, да? И също до такова съперничество по оста север-юг между Нанчан и Бейчан, т.е. между южното и северното бюро на брокатената гвардия Джини Уэй. И освен това едно съперничество между гвардията, дворцовата гвардия, брокатената гвардия, т.е.
военното подразделение и това, дали тези две бюра, източното и западно, по които са ръководени от евнусите. Тоест, там възниква една ревност, кой е по-близък до императора, дали гвардията, дворцовете и съответно дали евнусите. И императора тук е трябвало много ловко да лавира, за да колкото се може повече да тушира тези съперничество, за да не прераснат в открити конфликти, а те на моменти са прераствали в такива интриги, дворцови интриги между двете тайни бюра служби на евнусите, между двата отряда на дворцовата охранителна дивизия на Брокатената гвардия. Тоест, това е бил един такъв кошер, бранчащ кошер, в който всеки е теглил чергата към себе си. И така вече възниква и петото бюро, така нареченото централно бюро или вътрешно бюро, Нейчен. И не казахме вече, това означава вътрешно и чун бюро. Вътрешно бюро, вътрешно служба. Следващият император, той вижда, че има голямо съперничество между четирите действащи служби и там възникват конфликти на тази основа и той решава да създаде едно вътрешно бюро, което да обедини, да централизира, да ръководи и да тушира до голяма степен тези вътрешни конфликти, т.е. да играе някаква координационна роля, роля на балансьор между тези други служби, тайни, охранителни. И тук вече трябва да се добави, че и четирите съществуващи до тогава служби са имали и правомощия да разследват в някаква степен и криминални престъпления. Да кажем, дворцовата гвардия е имала правомощия да разследва убийства, които са извършени или в самия забранен град, в дворцовия комплекс, или убийства на министри, т.е. на висши администратори, които, чиято дейност е свързана с управлението на империята. И също пък такива права за разследване на криминални деяния са имали източното и западното бюро, да кажем. Там има много остри съперничества между различните кланове на евнусите. Между другото, евнушеският корпус е много внушителен. Той е наброявал в някои моменти до 10 000 човека в забраненият град. Също жените, които са работили, служителките там, също някъде от порядъка на 10 000 и повече. Тоест, това е едно огромно стълпотворение от хора с различни интереси, представители на различни властови кланове, свързани с различни интереси. Естествено, имало е конфликти, имало е отровителство, имало е плаща и кинжала закона на убийства. И тези вътрешни такива престъпления са били разследвани точно от тези четири бюра. И да кажем, двете бюра на евнусите са разследвали главно престъпления, свързани с някакви конфликти вътре в евнушеския корпус и между служителките в двореца. Дворцовата гвардия, вече в по-широк аспект, криминални престъпления, които извършени в Пекин, но които са свързани евентуално с заговори против сигурността на империята.
или действия на различни тайни общества, на различни религиозни секти, които също са носили такъв антидържавен характер. Тоест една така много голяма мрежа се е създала от тайни служби, която първоначално и тя обхваща дворцовия комплекс, т.е. забранения град, после обхваща, нали, Пекин, столицата, после обхваща другата столица, Чанан, нали, и постепенно обхваща цялата империя. Т.е. създават се такива регионални бюра, нали, на пете, четирите изброени тайни служби, за да се координират вече тази огромна мащабна дейност. Императорът създава и това вътрешното бюро с цел да координира, доколкото е възможно, дейността на останалите четири служби: Донгсън, Сичан, Нанчан и Бейчан. Всяка от тези служби е била в някакъв степен и профилирана, да кажем. Бейчан, което е, това е Северното бюро, то е имало функцията, освен всичко друго, да поддържа така наречения Северен дворец, или както е наричан Студения дворец, в който са били затваряни, заточавани членове на императорското семейство, наложници, евнуси, които по един или друг начин са изпадали в немилост пред императора, нещо са се провинявали, и те са били заточавани в този Северен дворец, който е бил нещо като затвор, т.е. той се е наричал Студен дворец, тъй като там не е имало никакво отопление през зимата. Било е изключително студено. Не се е разрешавало на затворените в него да напускат пределите на този дворец. И контактите с тях са били забранени. Към тях са се отнасяли съответно там служащия персонал доста сурово. И това е някак като вътрешен императорски затвор, нали, за такива високопоставени лица, нали, включително там синове, дъщери на императора, нали, високопоставени служители, нали, от този род, нали, съпруги от наложници на императора, които са участвали в интриги, си изпаднали в немилост. Това е било в компетенциите, нали, под наблюдение на Северното бюро, т.е. на Бейчан. Западното бюро на евносиде, той му много интересна така допълнителна обязаност. Нали, той е следял за корабоплаването по реките, езерата и за морското корабоплаване, доколко то е било свързано и с сигурността на империята. Сега, поначало речното и морското корабоплаване се е считало, че това е част от националната, така да го кажем, имперската сигурност, и не случайно много от китайските адмирали по това време са били евнуси, включително най-известният адмирал Джан Хъ, под чието ръководство е бил изграден и е плавал най-големият флот в древността. Но само за пример, като големите кораби на Джан Хъ са били някъде с 1500-2000 човека екипаж, което дори по съвременните стандарти е изключително така впечатляващо. И тези кораби са стигнали включително и до Африка. И корабостроителниците също са били наблюдавани от това западното бюро.
И от съответно този помощник на главният евнух, който отговарял, нали, за тази дейност, т.е. за речното и за морското корабоплаване, тъй като там има и голяма част, свързана с външното разузнаване, тъй като тези китайския флот, който е посещавал различните близки държави, той и осъществявал и такива, нали, събиране на информация, т.е. разузнавателни функции. И тази информация съответно е била обобщавана в това западно бюро. И също речното корабоплаване, много важно за сигурността на империята, т.е. да не се допусне по някакъв начин тези речни комуникации да бъдат овладени от различни тайни общества, там да се създадат такива антиимператорски, антидържавни, дето се казва, ятки. Имало е такива опити, ali, когато говорим за Цянху или подземния свят, ali, в който са съществували, са битували тайните общества, чиято една така от основните занимания е било да създават различни такива размерици от местно и от централно ниво. И заради това корабоплаването, както по реките, по езерата, така и по крайбрежно, така и вече морския флот е било, и пак да кажа, наблюдавано и на него се е гледало като елемент на националната, на имперската сигурност. Източното бюро пък от своя страна се е занимавало с допълнително такива функции, да наблюдава търговията и да следи търговците. И то тези критично важни, примерно търговията с сол, търговията с коприна, също сеченето на монети в по-късно, печатането на книжни пари, т.е. целият този комплекс е от изготвянето, производството на пари, или през добиването на ценни метали, т.е. рудниците на сребърните, златните и железните рудници също са били подведомствени на Донгчън, на източното бюро, са железните рудници, защото това е свързани с производството на оръжие. Мечове, на върхове на стрели, на върхове на копия, т.е. такава дейност, която трябва да се наблюдава. И също сребърните и златните рудници също са били подведомствени на източното бюро, тъй като това са стратегически суровини, свързани с богатството на империята. Съответно, вътрешното бюро, Нейчън, то пък е имало една така много важна роля да събира и да съхранява архивите имперските. Тоест, всяко от тези пет бюра, четирите, източно, западно, северно и южно, имало свой архив, в който се цялата дейност се е документирала на съответното бюро и те са били задължени да изпращат оригинали или копия на тези архивни документи свои в централното бюро. Тоест, в така централния архив или вътрешния архив в събранения град, в императорския комплекс. Той е бил под егидата на вътрешното бюро и по този начин, чрез централизиране на архивната дейност, вътрешното бюро вече е имало и огромно влияние в цялата империя, тъй като там са били събирани документи не само
от самата дейност на четирите бюра, действащи в столицата и в забранения град, но цялата империя, т.е. цялата информация, и военна, търговска, там икономическа, каквато идея, политическа, тя е била централизирана, архивирана, съхранявана именно в това вътрешното бюро. И не случайно няколко пъти са възникнали такива заговори, при които са били правени опити да бъдат откраднати или да бъдат унищожени архивни документи на вътрешното бюро. И всички тези неща, за които тук разказвам, те могат да се видят много нагледно в различни китайски исторически филми, исторически сериали, където повече или по-малко се показва дейността и на петте тези бюра. И тези филми, сериали се опират върху литературни първоисточници. Повече от жанра усия, нали, това е жанра на бойните изкуства. И сега вече тук така по-интересно някои артефакти. Членовете на бюрата са имали такива разпознавателни знаци. Тук имам под ръка примерно един от знаците. Нали, това е метална пластина, която знакът и иероглифът, който е върху нея, това означава заповядвам, нали? Това е знак за упражняване на власт, значи това е команда, заповед. Т.е. когато съответното длъжностно лице покаже този знак, нали, всеки е длъжен да се подчини. Нали? И също друг такъв знак, много важен, нали, това е тази пластина, на която се казва така наречената пластина за безсмъртие. Един вид, което какво ще рече, че приносителя на тази пластина, играеща роля на такъв документ, той е над закона. Т.е. дори да извърши престъпление, убийство, нали, проникване незаконно, тази пластина показва, че той е извършил съответното нарушение на закона в изпълнение, нали, на своите служебни задължения. И тези пластини в много случаи са били връчвани лично от императора на техните приносители. Тук някои други артефакти, свързани с дейността на тайните служби по време на тези две династии, Цин и Мин. Това е една пластина, пак с знака за команда. И това са пластините, които е ползвала дворцовата гвардия, Джинюа, и виждате, че те са много по-пишни, такива с пискю, с златно оформени. Иероглифите, които виждате, това е точно названието Джинюа или Брокатената гвардия. Тоест всеки от бойците от Брокатената гвардия е носил и такава пластина Джинюа, и допълнително, ако той трябва да изпълнява някаква мисия извън дворец, при която се изисква подчинението на съответни административни лица, нали, това е командната пластина и командирската пластина, която е друг важен артефакт. Нали, това са печатите. Печатите, както навсякъде, нали, обичайно, те са признак на власт, и когато съответно тези пет бюра, пет тайни служби е трябвало да упражняват своята власт, печатът е играл много символично значение. Имаме два вида печати на тези служби. Това е
Златния печат, виждате, това е драконът, императорския дракон и нефритовия печат, изработен от нефрит, изключително ценен в древен Китай нефрита. И друг интересен артефакт, това са вече стара дума за архивите, това са тетрадките, архивните тетрадки, върху които се архивирава дейността. Те, благодарение това, че тези тетрадки архивни са запазени до наши дни, ние имаме пълна документация на дейността на тези бюра. Тоест тези архиви са съхранени и могат да бъдат изследвани и да се проследи дейността на петте бюра по време на династията Мин и по време на династията Цин. Тоест старата китайска бюрокрация е съхранила тези документи до днешен, но тези архиви днес не са така обществено достъпни, тъй като са част от архивите на съвременните китайски тайни служби и направо не казвам, те не са разсекретени. Т.е. тайните на старите китайски императорски династии Мин и Цин все още до голяма степен продължават да бъдат тайни, въпреки че документите съществуват почти 100% са запазени. Вече специално всеки от ръководителите на службите е имал и своя специална книга, тетрадка. Ето я виждате тук. Това е тетрадката, в която съответният командир на Брокатената гвардия или на едно от бюрата на евнусите е записвал всичко важно, изключително такива секретни сведения и са подпечатани вече с тези печати, които показах, като по-важните документи се подпечатват с златния печат, а по-малко важните се подпечатват с нефритовия печат. Това е просто така да илюстрира. Значи тук веднага може да се каже, дейността на имперската бюрокрация е изключително усъвършенствана. Знаете, Китай има някъде 5-6 години писана история и вече съответно много голяма, рафинирана, усъвършенствана административна традиция, управленческа традиция, чиновническа традиция. Така че общо взето това, което на примависта може да се сподели и да се иллюстрира относно дейността на характера, дейността, структурата на китайските тайни служби през тези две династии Мин и Цин. И естествено, както всеки път, ако има интерес, въпроси, мнения са добре дошли и бъдете здрави!